различни искания на клиента, които не са били удовлетворени. Някакъв такъв по-интересен казус да кажеш, да разкажеш. Последния казус, той е много пресен. Един Ага. мой клиент, сега няма да споменавам имена, агенции и така нататък, но ситуацията беше такава, че с клиент харесахме имот. Имота беше наистина на много добра локация, добра цена и така нататък. И аз трябваше да вляза там да помогна с финансирането. Мгм. Разговорите, които аз проведох тогава с брокера по сделката, нали, стандартният разговор да разбера чисто до гледна точка на документация, чист ли е имота, колко души са продавачи, защото това е много важно, нали, за пред банките, когато тръгваме да финансираме. Тоест ти първо изговаряш с брокера, не да му казваш директно изпрати документи, за да мога да ги видя. То още Изговаряте сделката. да, Да. предварително аз мога да разбера всъщност брокера дали крие някаква информация, дали по някакъв начин имаме казус със самия имот, за да мога предварително да изговоря ситуацията с клиента и да не си губим времето с обикаляне по банки, търсене на финансиране и така нататък, защото много често хората какво правят? Харесват си имот, чисто емоционално влизат в някои сделки, нормално е, не всеки ден купуваме имоти. Самите брокери много често пък те и така са обучавани, нали, да изкарват позитивите на имота, което няма нищо лошо, но в крайна сметка, нали, трябва да разберем, че банките работят на база документи. В Да. крайна сметка банката дава парите, банката е тази, която поръчва музиката, така да се каже, и юристите, както и отдел кредитен риск, са тези, които трябва да обезпечат по възможно най-добър начин една сделка. Следователно, ако има някакъв проблем с документацията на имота или имаме проблем с клиентския профил на клиента, така да се каже, сделката ще попадне поради една или друга причина. Затова аз предварително гледам да си заговоря нещата, да знам къде можем да срещнем казус в процеса по финансиране. Там какво се случи? Първоначално брокера ни каза, че продавача е един, накрая се оказаха, че са брат и сестра, но по-големият проблем е, че имота беше наследствен. Тоест, един от документите, който за нас е много важен, е смъртния акт на починалото лице, както и удостоверението на наследници. За да видим всъщност колко са те. Защото ако са повече от двама, трима, ще трябва да съберем съгласно на абсолютно всички. Следователно трябва да съберат документация за всеки един от тях. Другото нещо, което забелязахме е в удостоверението за наследници, починалото лице пише, че е вдовица. Т.е. тя е имала сключен брак. Ага. Следователно, ние трябва да видим кога е бил сключен този брак, кога е бил придобит този имот, дали е било преди брака, след брака, което това може да оттежни още повече ситуацията с финансирането, което и се случи. Защото пък ние трябваше да обикаляме в общината, за да видим всъщност така наречените брачни картони, за да видим кога е бил сключен брака и така нататък. Оттам Много пък трябваше заплетен казус. абсолютно заплетен казус. Оттам нататък пък трябваше да проверим от страна на съпруга дали има други наследници, тъй като пък ако Да. има, и те ще трябва да ги привлечем, така да се каже, в тази ситуация, да съберем и оттам документацията. И защо един имот, който уж една сделка трябваше да мине сравнително бързо. Нали, разбирам, много от брокерите, много от клиентите искат бърза сделка, но в крайна сметка аз вярвам, че не всичко трябва да се случи веднага сега и на момента. Винаги предпочитам нещата да си ги изпиваме повече до детайл, да говорим и да разглеждаме малките шрифтове, отколкото просто да правим бързи сделки. Аз имам въпрос относно този казус. Тези проблеми с документите излязаха след предварителния договор или преди да се направи предварителен договор? Аз, когато работя с клиент, не подписвам предварителен договор, преди да съм разгледал цялата документация по имота. Ага. Защото излезе ли Супер. проблем с документацията при имота, Да. или ако знам, че предварително клиента няма как да си позволи финансиране за определена сума, предварителен договор не подписваме. Тоест това така консултираш твоите клиенти. Винаги Да. така работи. Да, За да са по-спокойни, абсолютно. предполагам. Да. И аз да съм спокоен, защото в Да. крайна сметка, нали, Да. клиента ми казва, окей, ти ме накара да подпиша този предварителен Да, договор, да. нали, ти ми даде зелена светлина, че е окей, но пък се оказва и такъв казус. Освен тези документи, оттам пък нали, трябваше да изповядаме сделка при положение, че, както казах, те са брат и сестра. Единия живее в чужбина от отдавна, нали, доста на изток. Сестрата е с пълномощно. Имаше проблем с пълномощното. Трябваше да се изкарват документи от чужбина за